Здравейте на всички, добре дошли, намираме се в прекрасният Мечичал. Може да видите гледката зад мен, която е прекрасна. Днес ще разгледам за първи път в живота си заедно с вас трасето за спускане и ендуро тук, което започва ето от там, може да го видите. Трасето се казва Брус Ли. Ще си призна, че направих две спускания и определено раздава шамари с крак това трасе. И така, няма какво повече да си говорим, слагаме каските, маските и потегляме. И така, вече съм в началото на трасето Брус Ли, което започва ето там отпред. Може да видите, тук нагоре идва всъщност пътя от самия лифт, който виждате над мен. Днес по стечение на обстоятелствата съм самичък, така че ще си бъдем заедно и ще си пъскаме заедно. И така, време е да потегнем надолу по трасето. Не забравяйте, това ми е 2/3 спускане през живота ми на това трасе, затова ще го направя може би малко по-бавничко. От обикновеното ми бавничко, разбира се. И така вече влизаме в гората. Тук има корени. Доста игриво трасе в интерес на истината. За малко да излезем от виража. Тук отваряме тези виражи ето по този начин. И продължаваме надолу. Много е приятно трасенцето за каране. Ето тук е един скок, който нещо не го хванах, нямах скорост. Както казах, днес стижа малко по-бавничко, тъй като не познавам трасето добре. Но за сметка на това, вие ще имате възможност да го огледате, тъй като аз ще се движа сравнително бавно. Ето тук има един десен и още една стръмна секция. Продължаваме надолу, ляв завой и излизаме на пистата при Камената река. Така, навлизаме в Камената река. Тук видях няколко линии. Наша взема най-бавната и най-безопасната за мен. Макар че тези камъни могат да се вземат по много и различни начини. Както видях аз, но това е може би най-лесната поне за мен линия. И така, от тук следва отваряне на спирачките и пълна газ надолу. Вижте за каква скорост става въпрос. Онзи ден Стиви Гатев тук е развил близо 90 км в час. Намаляваме, за да не изпусим отбивката. Тя е точно ето тук. Виждате я. Влизаме бавничко. Не сме на състезание, въпреки че тук точно след месец ще има такова. Днеска, а и като цяло тази седмица е доста прашно. Тук както виждате. Тук има и скокчета. Скачаме, хоп, и хващаме. Опитваме се по-скоро да хванем лявата линия. Е така, хоп. Тук нещо не хванах най-правилната линия и затова минавам малко по-бавно. Като цяло има доста възможни места за преминаване от тук. Ето тук има много приятно скокче. Правим ляв и тук имате възможност малко да си починете. И така, време да пресечем отново пътя. Ето го и него. За малко. Днес ще не прецених този вой как да го взема. И така, вече влизаме в дома. В средната част на трасето. Тук минаваме най-през средата. Тук може би трябваше да мина по-вляво. Така като гледам линиите, откъде са минавали колездачите. Тук идва още стръмна част. Като цяло наистина трасето раздава доста шамари с крак, но наистина има страхотен флоу. Въпросът е, че все пак трябва да му свикнеш и може би да направиш още едно-две спускания, тъй като все пак за мен това е 2/3 спускане. И доста от елементите са ми непознати и предпочитам да не поемам излишни рискове. Ето отново минахме една стръмна част и се насочваме към един от големите скокове, който аз не скачам, тъй като самия скок не е много добре шейпнат. Все още има е малко шове, честно казано. Както казах, не искам да поемам излишни рискове. И така, тук има 3 дървени пада,
Ето го него, един, втори, трети и продължаваме надолу по трасето. Пушкаме си заедно. Доста е интересно. Още един дървен път. Ето тук. Доста, в доста стръмен участък сме вече в средата на трасето, което също е доста, доста дълго. Над 3 км ми казаха от Първо. И така. Ето тук е една равна част. Ето сега преминахме през равната част и тук има един път, каменен, втори каменен път. И така, ето тук влизаме също в една. Трасето като цяло е подходящо както за ендуро, велосипеди, така и за даунхил колела. Ето тук има едно паднало дърво и дърпаме го. И тук има възможност малко да си отморим ръцете и продължаваме надолу. Още един каменен път бях го забравил. Брейк бъмпове и влизаме в най-стръмната секция на трасето, която продължава ето там. Продължаваме надолу. Тук има възможност да се скочи, аз ще мина отдясно и ще използвам тази линия, която ще ми отвори малко повече следващите завой. Тук е доста стръмно. Вие едва ли виждате, но задната ми гума ме рита силно в задника. Тъй като... Тук може да се отвори ето така. И от тук хващаме горната линия. Трябва да се внимава обаче. За малко да се очистя. Но това са рисковете на живото предаване. Тук има последна възможност за отмаряне преди финалната зона на това трасе. Ето и нея. Навлизаме вече с пълна сила. Хващам някаква линия, която не знам къде отива. Явно хванах по-долната линия, но това няма значение. И ето го края на трасето. Оп! На моста, който е леко счупен. И излизаме на пистата, която от надясно. Сега ще отидем до самия лифт, да видите как се случват нещата. Доста интензивно спускане, поне за мен. Тези вас, които не са го карали това трасе, лично аз ви препоръчвам да дойдете и да го разгледате и да покарате тук на Пампорово, защото наистина карането е много готино. И така, ето е долната станция на лифта. Сега стигаме до нея и спокойно може да направите десен завой и да се качите отново. И така, това беше всичко. Трасето е Мечи Чао, Брус Ли. Очакваме ви тук. Чао и до нови срещи!